мина преди тебе. О! Къде гледаш, бе? Адриана, давай животно! Аре, велико! Да, напред си. Айде, пускайте ми акура. Давай! Не, ти просто отпустиш шеф за памет и да някакви грандиозни скоки. Значи аз ще стоя долу. Смиреш, чакай, не точно така. Чакай малко, че има още хора горе. Като скочат тогава. Ръце напред, крака после. Аз не искам нас. Да, ще те хвана за това. Вижте отдолу. Ръцете протегни ръцете. Давай. Айде! Давай, можеш! Накланя се напред и хоп! Жабка бе, човек, жабка! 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 Айде! Можеш! Айде бе! Можеш! Ей, ви! Стати, жабка! Ама иска! Гледаме! Можеш! Давай! Мира, я дръж! Мира! Снимай ме, бе! Давай, Метко! Ники, чакай да мина от другата страна. Мира, чакай! Слез! Ските как се качи! Давай, Рол, не е страшно! Давай, Маги, можеш! Давай! Не е страшно! Не е страшно! Давай, Митко, изгледа само! Той не се пречи! Браво! Давай, Маги, не е страшно! Давай! Можеш! Не е страшно! Един по един! Давай, Ваньо! Давай! Давай, Ваньо! Не! Само пак, аз не бягай! Браво!
Държа! Мерси! Айде! Айде, Легион! Продължаваме! Починахме си! Сега малко вода! Ето, вижте ракия. Чакай. Да, то на това страшно више. Видят ми като отдолу, давай! Такова къса качил и майкът за кола за 5 минути. Тук са катери в повъже, след това спарзаляш в кълта ли какво? Мъди! Не казвам да се много Нали? О, тук са парзаляш надолу, бе. Вася. Ето го нашето лого! Мира! Ето го нашето лого! Кълта! Това пък момичетата трябва да е супер лесно. Ама пилона не е застопорен, спокойно. Как е като момичетата да си играе без това? Пилона е фри. Да, не е застопорен. Застопорен, така че... Да, не се пузги. Всъщност, за хората с зъба пине пак е лесно, обаче с тези с... Сметна само на ръце. Да, защото си човек. пускайте само на ръце. Принципно за момичетата е по-лесно в този смисъл. Смисъл краката само да придържат да не се изсулите. Я, кой иска да снима докато са катери? Снима ли в момента? Да, Аз сметам се пусна и тук си. само да не се опрети. Айде, Мите, ти си! Внимай да ни я призу. Да. Мира. Дай го на Митко като мине. Митко! Митак. Снима ли? Това снима ли? Май снима. Ваньо, само на ръце! Само на ръце! Точно така, Ванка! Дай, Мира, на ръце! Внимай, че малко се парзаля, Юро. Дръж здраво само, желязо стои, другото е окей. Стой ги сега ще ги фърли пак. Да, дръж предимно на ръце. Давай, Иро, на ръце. О, не препузвай! Опа! Ваню, не препузвай! Станчо! Станчо! Не, това сме. Айде, стоящото на чака! От тук ли почва мокренето? Имам лек страх от височини, заради това малко ме е такова. Пък и вече Не, малко... добре беше. Ай, малко сега вече ми се разтърпераха някакви такива мускулите, малко от стреса. О, това ми е любимо. Сега се качих по въжето. Миналата година ги вали? Не. В смисъл гледал си. Фанал съм се на бащата, че мога да се качи на стойчето на едно въже. Как? Тук викам да се мога. Да, ето там вдясно. Мира. Да, вясно. О, аз искам въже, Чакай, много хора. Няма искам въже и двете. Как и двете, бе? Един звънец трябва да удариш. Да тръгнеш звънеца горе. Ваньо, ето къде заработих бирата.
Ама то няма е много въже. Трябва начин. Ей, няма гол това. Някой с въжето при мен? Ванка? Ти? Някой на въжето с мен? Имате избор! Моля? Което искаш. Давай, дай, не стане! А, еси. Да, пробвам въже, това е. Давай!